последния месец ви е преследвала мисълта за една лилава буца, не се притеснявайте, не сте сами. Мистериозният символ на Макдоналдс, Гримас, завладя интернет пространството. Но да се върнем назад и да разкрием любопитната история на Гримас. Вярно ли е, че той не винаги е бил добродушният гигант, който познаваме днес? Представете си злобния Гримас, зловещата версия на нашия талисман на Макдоналдс. Дебютира през 1971 година със своята странна кожа, злият вид и четирите ръце. Той беше този, който крадеше млякото на децата. Подобно на хамбургър, който крадеше хамбургерите на хората. Но настана време за промяна. Макдоналдс осъществи вълшебството си, за да направи Гримас по-привлекателен. Зловещото минало на Гримас беше зад гърба му и на сцената се появи меката пухкава топка с две ръце, която обичаше единствено млечните шейкове на Макдоналдс и прекарваше време с Роналд. С новата визия и личност Гримас беше готов за главният екран. В забавни реклами го видяхме на плажа, изсушен от слънцето, но късметът му беше Макдоналдс, който го спаси, като му даде сладолед. Но това не е всичко, приятели. Историята на Гримас е още по-завладяваща. Неговото детство е било необичайно документирано. Гримас има увлекателна задгранична история. Някои дори твърдят, че е вкусов бъбрек. Въпреки това, представител на Макдоналдс потвърди, че идентичността на Гримас е относителна. Ако смятате, че Гримас е уникален, помислете пак. В забавните приключения на Роналд Макдоналд ни разкриват загадъчния остров на Гримас, който е дом на племе от различни лилави оттенъци на Гримас. И като говорим за семейство, знаете ли, че Гримас има чичо, който се казва О Гримаси. Той е зелен Гримас и носи някакъв вид шейк в Макдоналдс, като ирландски дядо Коледа. Какво страхотно семейство, нали? Но да отскочим в същността, защото Гримас е назад в светлината на прожекторите и едва ли може да остане незабелязан. Макдоналдс наскоро представиха менеджерско ястие на Гримас и видеоигра за Game Boy Color, което го върна в центъра на вниманието. Той дори превзе социалните мрежи на Макдоналдс, като посрещна вълна от възторг на фенове. Но още по-завладяващо е издигането му в LGBTQ общността. Хората го приемат като майка Гримас, като празнуват както неговият рожден ден, така и гордостта на LGBTQ общността с огромно вълнение. Той се превърна в символ на любов и приемане, точно като Бабадук преди него. А меметата, те просто затъваха. От лилавият му млечен шейк, който води до безсъзнание, до участието му в мемето, до Нателла Версаче. Така че ето това е невероятната и интригуваща история на Гримас. Лилавата буца, която премина през пътешествия от злобен ненавистник до култов символ, оставяйки следа от фенарт, мемета и празнувания на гордостта по пътя си. Гениалните маркетингови ходове на Макдоналдс превърнаха Гримас в интернет сензация. И така, когато си помислите следващия път за Гримас, запомнете, че има много зад неговия външен вид. Така, в момента ще гледаме шорт хорор филма на Гримас Шейка, така че нека да го пускаме и да видим какво се случва там. Така, оставяме Гримас в хладилника, Гримас Шейка да се поправя и си печатим нещо. Между другото, аз не съм пробвал Гримас Шейка, напишете долу в коментарите дали вие сте го пробвали, защото тук във Варна го няма, аз исках да го пробвам, но не. Така, добре, то се пише с гаджето или с кого? Аха, ще пи Гримас Шейка, братле. Тя остави един за него дето е и тя ще си пине от тоя тегавия, братле. Я видим какво става. Значи е добър, значи е добър. Сега видим какво, брат, само да няма джампскер или нещо, че. О, не. Нали биш добър, бе? Какво стана, бе, пич? Хоули. Айде, замина. Замина, братле. От фитнеса прибира нашия човек. Тялна се припаднала там до това, бе, пич. Тоест как са ке... Какво? Точно те е тъмно и той няма видя ли? Не, няма как да не я види, брат. Това не е възможно. Джиджи, то с няма пил чейка. Не, ще пи, нали? Виж как са кефи, братле. Айде, телефона го спира, брат. То го спасява в момента. Нашия човек не осъзнава, дори не знам как не видя, че приятелката му лежи на пода, братле. Спаси го за някакви секунди. Приключи мача. И той замина. Айде. Свърши мача. Брат, то спи на толкова малко пък. И продължа да пи. Бах ти ламера. Става, брат. Хоули, брат. Хоули. Брат, това е някакво меме, смисъл. Както казах в видеото с историята, нали, преди малко.
Това е някакво меме, брат. Защо са го направили, не знам, не мога да си обясня и аз. Но определено е много тегаво. Аз на тяхно място не бих... Ма това истински новини ли са? Не знам. И това беше. Момчета и момичета, както видяхте, изгледахме шорт хорор филма за Грима Шейка. Не беше кой знае какво, но напишете долу в коментарите дали вие сте пробвали Грима Шейка и дали е имал някакъв странен ефект след като сте го пробвали. И да, това беше историята на Гримас. Надявам се да ви е харесала. Ако е така, пръснете лайк бутона, абонирайте се за канала с камбанка и напишете някакъв коментар. А сега чуваме се в следващия клип.